Здравейте, аз съм Симеон Николов и съм състезател на волейболен клуб Левски София. Започнах да играя от 7 годишен, като първите ми стъпки в волейбол бяха във Франция, а след това преминах в Левски. Помням си, още от началото нямахме зала, всеки път тренирахме в различна зала. Спомням си с моите съотборници сме още от началото, които са тук вече и в мъжкия отбор. Дебютирах за мъжкия отбор на Левски на 14 години. Спомням си колко беше емоционално след мача. Нещата в момента са много по-развити от преди. Имаме си спортен комплекс, имаме си прекрасна голяма зала, имаме огромен щаб и едно прекрасно ръководство. Благодарение на труда, който съм положил през тези години в Левски и труда на ръководството, до година заминавам за Америка, където съм 100% стипендия и ще уча и ще играя за Лонг Бич. Изключително съм развълнуван, че вече има един бивш съотборник там в Лонг Бич, а още повече, че ще ходя с сегашен съотборник. Поставя съм се цели да подобря рекордите на брат ми и съм сигурен, че заедно с моите съотборници мога. Нещо, което няма да забравя в Левски, е моите съотборници, с които сме приятели извън залата и се познаваме от близо 6-7 години. Гледам преди нашите тренировки юношите и по-малките в Левски как се развиват и със сигурност мога да кажа, че бъдещето на този клуб е светло. Ако искате да подкрепите клуба, може да го направите, като станете съмишленици.